Изложбената зала на улица Гластон 32 се казва 2019. Новото име се появи, въпреки че не е изрично гласувано от Общинския съвет. Припомням, че на сесията на 1 август избухна с нова сила спорът между Община Пловдив и Дружеството на пловдивските художници. Идеята на градската администрация е галерията на Гластон да мине под шапката на градската художествена галерия и мнозинството одобри увеличаването на щатните служители с 5 бройки, като те ще са за галериите Капана в бившия Дед Макс Снежанка и 2019, както се казва тази на улица Гладстон. Опозицията опонира с аргумент, че не е гласувано име на изложбената зала на Гладстон и поиска да се изслуша председателят на Дружеството на пловдивските художници Снежана Форнаджиева, което обаче беше отхвърлено. На следващата сесия на 17 септември би трябвало да се гласува предоставянето на сградата за стопанисване от Дружеството на пловдивските художници. Откриването на изложбената зала ще е на 2 септември от 18 часа с експозиция «Минимализъм БГ». В нея са включени живописни платна от 37 автори, творили от 1944 до днес. Сред тях са преподавателите от Шуменския университет професор Валерий Чакалов, професор Димитър Чулаков и Румен Богданов. Куратори на изложбата са доцент Красимир Русев от Великотърновския университет и доцент Румен Жеков, преподавател в Академията за музикално, танцово и изобразително изкуство в Пловдив.